приятели, ще има напълно променящо живота преживяване. Търсете на кулинарен автор с Джейми Оливър. Щепа на Джейми Оливър, нова група от шестима готвачи се състезава в третата финална серия от процеса на представа. На 8 годишна възраст казах, че не искам да бъда следващия Джейми Оливър, а да бъда по-добра от него. Това е мечтата на 8 годишна дете, която оживява. Всеки иска да види как идеята за готварска книга отива за печат. Винаги си мисля, че има нужда от екип, за да се получат книгите ми, значи много знам. Ще бъдат избрани само двама готвачи, които влизат с други четирима в следващата глава на състезание. Здравейте, хора! Как се чувстваш? 70% развълнувана, 10% ужасена. Ей, хора, как сте? Здравейте! Радвам се да ви видя. Вълнуваме се, че сте тук. От каквото и да имате нужда, аз съм тук, за да ви подкрепя да сготвите ястието, което смятате, че представя вас и вашата книга. Ще измислим нещо. Какво има вътре? Това е важно. Готвачите имат един шанс да направят рецепта, която ще продаде концепцията им за готварска книга. Авторът на рецепти Джордж Хейден, критикът на ресторанти Джимми Фомореоа и директорът на издателството Луис Мур. Да впечатли съдиите, пръв е да пача Ирин. Първо, пръсета по дяволите. Скъсвам историята, но може да идете пръсета дяволите.